започва нещо издание Бизнес Дели по телевизия Европа и радио Европа. Новините сега, днешният 20 декември, стартираме с първата тема и първите гости при нас. Тук са Диана Бойчева, която от издателство е Кета, и Димо Георгиев, Quantum Event. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Радвам се, че сте тук при нас. Имаме информационен повод, всъщност даже два можем да кажем. Първият е тук пред мен, книгата, която е от съвсем скоро на пазара. Пита се, че въпреки всичко, книга, която сега ще покажем на камерата, може би на камерата там от среща. Колегите ще я покажат. И другия информационен повод е всъщност, че авторът на книгата ще бъде в България на 9 януари. Ако може първо да кажем все пак, кой е Питър Сейдж? Питър Сейдж е международен лектор по бизнес и личностно развитие. Говорил е на 5 континента за последните 30 години. Делил една сцена с хора като президента Бил Клинтон, сър Ричард Брансън, Кофи Анан. Има 6 TED Talk-а. И също се е консултирал компании като Google, NASA, Deutsche Bank. Доста интересна личност. Освен че е лектор, Питър е сериен международен предприемач. Създава повече от 20 бизнеса. Някои от тях са се превърнали в мултимилионни компании, други са били грандиозни провали, както да ги наричам. Винаги е така, разбира се. Но интересното при него е, че всичко, което преподава в неговите лекции училище за бизнес, идва от неговия личен опит. Той не цитира по никакъв начин книги и учебници, прекарва всичко през собствените си успехи и провали. Като личност, това, което мога да кажа за него, че е трудно да се сложи в някаква рамка, имайки предвид богатия му житейски опит. Например, той е завършил, финиширал най-трудния маратон в света в пустинята Сахара. Хобито му е скокове с парашут, екстремни спортове, интересува се от квантова физика, психология, като добавяме към цялата тая картина. Като добавяме към тая картина липсата на всякакво его, го прави изключителен човек. Защо всъщност решихте да преведете неговата книга и разбира се и съответно да го поканите в България? За себе си лично мога да кажа. Първо искам да благодаря за страхотния превод на Гаяне Минасян, която... Да, и аз специално поздравявам, да, моя приятел също. Да, се справи много добре с тази трудна задача. За мен лично решението да издам книгата беше първо много лично, защото следвам Питър Сейдж от може би около 4 години и срещнах го в един много труден така за мен момент, в който имах бебе, бизнес не ми вървеше, не се справях нито като майка, нито в работата и наистина бях много фрустрирана. И онлайн, в реклама го видях. Да. Нещата, които той каза, едно нещо, което много ме докосна тогава, беше, че проблемът на всеки бизнес, който се проваля или има нещо в него, всъщност е в човека, който го управлява. Единствения проблем, единствената причина може да се търси само в този човек. Това така много силно ми отвори очите. От тогава го следвам и когато той издаде тази книга миналата година, аз просто си казах, че няма как, нали, не може аз да не съм издател на неговата книга. Решението беше по-силно от мен. И ето сега тя е факт за мое щастие. Мога да я показвам и да казвам на мои познати и приятели, които не знаят толкова добре английски, всъщност да им показвам тази мъдрост, която Питър Сейдж има и с която ме е запленил. Защо книгата се казва Въпреки всичко? Книгата на английски има друго заглавие, тя се казва The Inside Track и е резултат от една друга поредица от събития преди около една година, може би вече две години. Питър Сейдж попада в затвора за неуважение към съда. Изненадващо, с насрочени доста семинари, други курсове, платени, с много хора, които очакват от него неща в последващите седмици. И за да може той да им даде това, което те очакват от него и да изпълни поетите ангажименти, той започва да пише едни писма от затвора, в които на всеки две седмици ги изпраща и те достигат до неговите последователи, да, и ученици. Всъщност, книгата е базирана на тези писма. Превода на заглавието всъщност беше наше издателско решение. Мисля, че точно и на място. Защо той е толкова интересна личност и защо ангажира вниманието всъщност на толкова много хора? Фактът, че в момента има подобни хора, които така, с подобен тип семинари, наистина ангажират сериозно внимание в глобален мащаб, но защо именно той се оказва толкова специален? Ами аз бих могъл да разкажа моята история, която е всъщност доста подобна на тази на Диана. Ние всъщност с нея се срещнахме точно в Лондон на неговото бизнес училище, което беше през февруари 2018 година.
Тогава бяхме там с моя съдружник и брат, всъщност, с който имахме бизнес по него време. Тогава се занимавахме с компанията, не се занимаваше с дизайн и програмиране на поръчкови уебсайтове за местни компании в София, но така не успяхме дълго време да разширим бизнеса, да направим, както се казва, да успееш да направиш бизнес, от който да излезеш от уравнението, той да работи без ти да си там, което всъщност е голямо предизвикателство за малкия бизнес. Това е мечтата, може би, на всеки един предприемач. Но дълго време ние се съсредоточавахме върху нашите професионални умения, тъй като и бизнеса ни е, нали, в сферата на услугите. Когато отидохме на този семинар, всъщност ние разбрахме, че най-важното нещо за успеха на един предприемач е умствената нагласа, mindset. И всъщност това, което Питър направи с нас, той не просто ни даде информацията, от която им е нужда, той ни прекара през един много силен процес на дълбока трансформация. В рамките на 12 часа, още през първия ден на събитието, той ни караше да правим упражнения, които са, примерно едно от тях беше да се върнем в най-ранните детски спомени, да напишем на едни карти първите спомени за своите родители, за място, където си израснал, за това, което най-много си искал да имаш като дете, но не си имал. И след едно такова упражнение ти също съзнаваш, че същото нещо, което си ти е липсало като дете, всъщност ти търсиш в момента. И това дава възможност на един предприемач да преосмисли и да разбере всъщност каква е причината да правиш бизнес. Знаю, че всички от нас искаме да печелим повече пари и, да. И сме вкарани в този капан да мислим, че целта да правиш бизнес е просто да печелиш пари. И когато осъзнаеш всъщност каква е истинската причина, между другото, това се случи и с повечето участници, които бяха буквално цял свят. Имаше хора от Япония, от Южна Африка, от Австралия. Всъщност ти вече имаш една съвсем различна нагласа и разбиране към собствения си живот и към бизнеса. И чак тогава започваме да учим бизнес. Учим финансова креативност, образователен маркетинг, продажби, създаване на екипи и всички тези неща буквално дават старта на една трансформация. И лично за мен, само в рамките на 2 години, след като приключихме това обучение, ние успяхме да трансформираме абсолютно из основи нашия бизнес с нови клиенти, с нови услуги, с ново позициониране. И от една малка компания, която прави сайтове за местния пазар, в момента работиме по супер големи мащабни международни проекти, което пък ни дава възможност да създаваме много добри работни условия, да инвестираме и да искаме същото развитие за нашия екип. В представянето на книгата пише, че тя е наръчник за преодоляване на житейски трудности. Възможно ли е да кажем всъщност, че тези идеи, мисли, съвети, които той дава, биха могли да ни помогнат не само в бизнеса, изобщо и като цяло в живота? Да, със сигурност. Тоест, за мен аз ще потвърдя, нали, пак ще потвърдя това, което Димо каза. Наистина всички сме били привлечени, може би, от рекламата, как и мислим за това как да изкараме повече пари, нали, как ние ще направим повече, ще работиме от сутрин до вечер, ще дадем повече от себе си. В крайна сметка, колкото и повече да даваме от себе си, ние имаме тия 24 часа. Питър Сейдж, чрез нещата, които казва и ни учи, ни помага някакси да се издигнем над това ежедневно търчане като хамстер в колело и да погледнем голямата картина, да си дадем сметка за нашите собствени ценности, за това, кое за нас е важно и как ние целия си живот да го издигнем в тези ценности и да бъдем пример за хората около нас. Дори в моя личен живот мога да кажа, че без аз да обяснявам и да се опитвам да натяквам на различни хора, вижте сега Питър Сейдж, разбира се, често говоря за него, но бидейки пример и показвайки как като правя нещата по различен начин, на мен ми се получават по-добре, с лекота, без да се напрягам, без да се стресирам, всъщност различни неща изникват по най-добрия начин. Един вид имам късмет, но това не е късмет. Това е една нагласа, една енергия, която ти добиваш и с която започваш да влияеш на света около себе си. Защо според вас, всъщност аз споменах в хода на разговора, има подобен тип лидери на мнение, хора, които по някакъв начин влияят на други хора? Защо се намираме в такива времена, когато това очевидно има ефект върху хората? Има ли нещо, което така на вътрешно ниво в отделни индивиди е притеснително, за да може наистина да се наложи някой да му повлияе позитивно? И как гледате на картината като цяло и за предприемачи, пък и не само? Ами, аз мисля, че както Питър много често казва, първо, един бизнес няма как да се развие, ако човека, който го управлява, не се развива.
тези неща са изключително популярни на шумели почти в цял свят. В България се движиме, както винаги, с малко закъснение, но да. Според мен и в България има доста лектори, които говорят за тези неща. И едно от най-важните неща е да научим да правим разлика между мнение, което всеки има, и съвет. Съвет, според мен, може да даде някой, който е минал по пътя, по който ние искаме да минем, или най-малкото върви по същия път, успява или се е провалил, и може да ни даде някаква обратна връзка, която да ни помогне и ние да минем по този път. Това за мен прави голяма разлика в от лектори от ранга на Питър Сейдж, който е създал повече от 20 бизнеса. Който може да даде силно съвет. И друг, който просто чете книги и ги разказва на хората. Давайте пример. Извинявай, Димо. Моето лично мнение по този въпрос е свързано до голяма степен с нашето его. Ние живеем в един свят, в който сме адски егоцентрични личности, как изглеждаме, какво носим, какво обличаме, каква кола караме, децата ни, къде учат, имат ли шестици и така нататък. И този егоцентризъм и това голямо напрежение изиграва своите лоша шега и в един момент, в един или друг момент от живота си, някои хора, когато преживеят бърнаут или им случи някаква здравословна, загубят близък или каквото и да било в бизнеса някакъв провал, те достигат до едни въпроси към себе си, до едно търсене, кое всъщност е важното, кое ни кара да се чувстваме щастливи, защото това, което ние искаме да постигнем накрая, било то чрез повечето пари, които изкараме, с по-голямата известност, популярност или каквото и да било, това е една емоция, която ние търсим накрая. Една емоция на удовлетворение, на спокойствие, на щастие, ние да имаме време за себе си, за близките си. И за това хората се повече се обръщат към книги, към лектори, към други източници, които да им дадат отговори на този въпрос. Да се върнем отново на там, откъдето стартирахме събитието, което ще организирате на 9 януари. Какво ще представлява всъщност по своята същност това събитие? Събитието на 9 януари всъщност е първото посещение на Питър в България. Ще организираме една вечерно събитие. В рамките на 3 часа Питър ще има лекционна част, след което ще имаме възможност за въпроси и отговори. Всички участници ще имат възможността да го питат за някакъв конкретен казус или случай, който трябва да бъде обсъден. И едно от най-важните неща, върху които ще се постараме да създадем, добри условия за не само за нови бизнеса, запознанства и контакти, но и за хора, които наистина искат да учат и да се развиват, да правят успешен бизнес в България, защото е много важна средата, в която се движим. Е много бързо цялата тази информация, енергия, която човек натрупва в едно такова събитие, заобграждайки се с хора, които са, да кажем, на същата вълна, много бързо може да спадне след това. И една от причините, поради която искаме да направим събитието, е след това да създадем една мини-общност от хора, които искат да се развиват и да поддържат постоянно това темпо и тия високи стандарти. Има такива хора у нас, нали? Какви са вашите впечатления? Има желаещи да бъдат част от подобен тип общности? Определено причината да се опитваме да правим такива събития в България, да канеме хора като Питър Сейдж, необходимостта, особено на млади хора, които искат да създадат бизнес или дори и да нямат бизнес с ръководни кадри, менеджери. За мен лично аз виждам голям глад за такъв тип информация, която, разбира се, е подплатена с изключително много опит и с конкретни инструменти, които може да използваш, а не нещо, което може да очуми във времето. Не е мнение, както уточнихме вече. Да. Това, което и аз мога да кажа, че за мен във времето често пъти е било, имала съм нужда от ментор, някой с който да споделя. Нали, човек може да обсъжда с екипа си идеи и неща, но може би някой път имаш нужда от друг човек на твоето ниво или на по-високо, някой, който знае повече. Винаги съм искала да общувам, да имам ментор, който знае много повече, някой, който е много по-умен, много по-мъдър. И фактически минаването, запознанието с Питър Сейдж, хората, които срещнах покрай него, създадохме една група, в която наистина можем да си задаваме тези въпроси, си помагаме, и това за мен е страхотно. Смятам, че и други хора ще се почувстват по този начин. Аз ще покажа книгата на камерата срещу нас. Всъщност отново да кажем, или пък тук, добре, дават ми знак, отново да кажем всъщност кога ще бъде събитието и, разбира се, да поканим нашите зрители и слушатели. Събитието е на 9 януари в София от 18 часа. Останали са по-малко от, мисля, че 30 билета, така че за зрителите на TV Европа могат да използват възможността да закупят един от последните билети на адрес www.petersage.bg. И сме подготвили промокод за 10% отстъпка от цената. Промокода е DAILY на латиница с Y. Добре, пожелавам успех. Диана Бойчева и Димо Георгиев бяха при нас. Кратка пауза и след малко към следващата тема.